значение това, кучето, което евентуално е убило моето, ако не лъжете. Това е турски кангал, не е. Така, това е. Добре. Ууу, това са кангали. Турски, няма значение, и австралийски, да е. Елате тук, защо се криете? Защо се криете? Ела тук, бе! Ела тук, бе! Ела тук, бе! Мръсно, защо заключа? Да стоиш там, пиго! И нямаше никакъв повод! И лъже! И лъже! А така, подсиври си, подсиври си. Нема страшно, подсиври си, ще ти мине. Убивай това, говедо! Некой да даде Оскар на дамата, некой да даде Оскар на дамата. Страшна актриса, страшна актриса. Здравейте! Село Краище. А от това даже знам къде е, ако се замисля малко повече. Ай, обичам с усмивка да ме посрещат. Здравей! Предполагам, вие сте господин Хюсеин Ходжа. Хюсеин Ходжа! С Ходжата, което също е куче, и с къщата за 100 милиона лева. Вие ли сте? Не. Какво значи греша? Търся Хюсеин Ходжа. За? На него ще му кажа. Не знам аз. Бихте ли го извикали? Не е тук. Кога ще се появи? Чатара на баш, че това е Хюсеин Ходжа. Септември нещо, но... А кога ще се появи, знаете ли? Това е той! Какво се правиш на маймуна, бе? Оказа се, че... Ходжата. Вие сте Хюсеин Ходжа. Не съм, брат ми. Точно ти си! Брат ми е. Не е верно! Точно ти си! Точно ти си, аз се знам! Как да се оправим с Жоро Игнатов? Не съм аз Хюсеин Ходжа. И ти знаеш коя съм. Не знам нищо. Много добре знаеш коя съм. Оценка ме стан. Защо се правите на човек, който всъщност не сте? Не е верно. Това е той. А вашето име как е? Мехмет. Чат, защо всеки мюсюлманин се казва Мехмет? Нещо е съмнително, чат. Мехмет се друг път. И твърдите, че сте брат на Хюсеин. Господине, как е името на този мъж? Питате му как се казва на тоя. Питате него, ти питате. Аз като лъжа ти ще мажеш. Али? Така ли? Вие не можеш да кажете кой е той? Ти като знаеш, от... Така ли? Защо лъжеш тогава? Не лъжа. Защо лъжеш? Каза ти, питайте него. Кой си ти, бе? И за какво се бориш? Кой си ти, бе? Лешно сам ти дължен на тебе. Така ли? На мен не си дължен. На мен? Кой си ти? Кажи кой си. Обяснете ми за какво става въпрос. Кажи кой си, защото ти си Хюсеин Ходжа. И лъжеш. Успокойте се, госпожо Местанска. Не е дошъл да прави скандали. Познавате ли тази дама? Ценка Местанска се казва. Така ли? Не си ме виждал. Ма не знам за какво става. Тя малко е дегизирана. Може би затова не я познавате. Така обърнете тук. Ли ме? А? Не те познаваш. Така не ме познаваш. Не те познавам. Мръсник, лъжец, убиец. Мръсник, лъжец, убиец. За какво бе, кой съм убил бе? Ти нещо добре ли си бе жена? Госпожа Местанска твърди, че вие сте собственик на куче голяма порода. Ето алабай. Къде? Ето ги къде. Какво е алабай? Я да видим. Охо! Средноазиатска овчарка. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, не се слагаш с това куче. Не се слагаш с това куче. 55 кг минимум. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ето е вързано. Човека си го продаде Хюсеин. Така ли? Да. Ти не си Хюсеин. Не съм Хюсеин. Добре. И кучето на Хюсеин на 28 юли минало. Кучето на Хюсеин. Пато година е захапало смъртоносно нейното куче. Добре, човека вика Хюсеин, па негови нините кучета къде са били? Нините кучета какво са търсили по пътя? Той обаче дъбълдаунва, дъбълдаунва. И от кого имате тази информация? Не, от... не, жена, това е моя майка, не ми се прави... Майка! Не... Здравейте! Кой е този господин, как се казва? Мехмет съм, той вика Хюсеин. Мехмет, Мехмет Ходж. Нека тя да каже кой си. Хюсеин отиде към септември. Ага. Посоли пъти да ти казвам. Не беше хубаво да подсказвате. Защо? За някакво куче, бе. Кажете как се казва този човек. Първо кажете как се казва. Мехмет се казва.
Пръскам се! Пръскам се на този епизод. А, кажете и за какво става дума? Този вече всички ще му викат Мехмет, чат, гарантирам ви, всички ще му викат Мехмет от тук нататък. А, госпожа, предполагам, вие сте вярваща жена. Да, не бихте излагали, нали така? Да. О, мамо! Колко години е разликата с брат ви? 2 години си, бабо. Сигурно. Мехмет, по-голям или по-малък от вас? По-голям е. Мехмет. Мехмет е по-голям. Хюсеин или Мехмет? Айде да разберем кой е. Как го обърква Жоро Игнатов елементарно. Много рязко ме зарадва как се разбраха с две думи. Топ епизод. Хюсеин или Мехмет? Мехмет. Така. Мехмет. Вие какво знаете за инцидента от 28 юли миналата година? Кучето тук натам по това и... Кой човек? И Мехмет, и нейните две кучета са напали. Мехмет. Или Хюсеин. Или Хюсеин. Мехмет. Разкарвала, аз съм Мехмет. Разкарвала се куча. Колко се обърка човечето. Те разкарвали кучето тогава. Мехмет разкарвал кучето. Значи Мехмет разкарвал кучето. Е, добре, има ли лошо това, че ти е разкарвал човека кучето? Ама Хюсеин или Мехмет сега? Но вие говорите в трето лице. Мехмет, човека и така нататък. Нали вие се представяте за Мехмет? Мехмет разхождал кучето. Значи вие сте го разхождали. Ама аз съм Мехмет, не съм Хюсеин. Ма, ви казахте, Мехмет разхожда кучето. Обожавам този епизод. Това ми е най-любимият епизод ever. Тоест Мехмет е друг човек. Дай бе, прави се на такова. На Хюсеин кучето е било на пътя. Твоите какво са правили кучето на пътя? Какво прави на Хюсеин тогава или Хюсеин, как е разхождал кучето си? Било ли е на повод, имал ли е наморник? На повод е било кучето, да и се нините са на пътя, то се дърпа, като видяло нините на пътя. Това не е верно, има 6 свидетели, които ще кажат, това куче не е на повод. Било по пътя. Защо вашето куче е без повод и без наморник? Защо твоето куче не излезнало на пътя? Не е верно. На пътя излезнало. Копале, аз ако бях Мехмет или Хюсеин, щех да им пусна кучето, просто да ги разфърля тук. Ало, са в двора не е вилата. В двора на вилата. Така ли? Ви бяхте ли там? Кога имате информация? Има свидетели. Има свидетели, които са видели. Има свидетели. Има свидетели, които са видели вашето куче. Госпожа, вие... А, този епизод. Как се казва епизода? Кучето му уби моето. Е, каква си на Хюсеин? Аз съм майка. Майката на Хюсеин. На Хюсеин съм аз, да. Обаче и твърдите, госпожа, добре, госпожа, госпожа. И сега гледаш това реално, Ели, като нищо, копале. Защото, заяви, дори не искам да влизам в конспирации, но Ели всъщност наистина не е Хюсеин, обаче не е искал да каже и своето име и затова е казал трето име, което е Мехмет, естествено. Жа, бихте ли ми казали Хюсеин тук присъства ли? Ето това е човека с кучето. Хюсеин тук присъства ли на този разговор? Не. Къде се разкарва кучето него, ето истина. Къде се разкарва? Мале, това как лае. Кучето по колелото. Ей, това момче снимайте. Не, защо си пазили вашето куче? Това е човека, който... Стойте кучето, госа си във двора. Вие защо не... Вие, госпожо Местанска, от кого разбрахте името на човека, собственик на кучето, което захапа смъртоносно вашето куче? Да. Аз го знаех, той разхождаше и преди. Мисълта ми, вие лично ли го познавахте или само... И казват, те са ми двамата братя. Човек, аз съм сигурен, че сестри и мен, ще му е много трудно да се оправя. Визуално. Лично го познавам. Да, така. Заявявате ли с категоричност, че именно това е човека, чието куче е захапало вашето куче? Да, заявявам категорично. Да. А как разбрахте неговото име? Неговото име го разбрах още преди това от хората, които ми казаха, че е опасно неговото куче и той го носеше абсолютно без повод и без наморник. Наморник нямаше, ма имаше повод. Не, е, кей да нямаше повод. Кей да нямаше повод. Къде се? Пусни полза истинското име на този чат. Всички знаем, че това всъщност е Хюсеин. Камон. Защо тогава? Защо тогава, скъпи мои, ви казахте, пазете си другото куче? Аз откъде знам, че твоите кучета са по асфалта? Не, откъде да знам аз? Моето куче е на повод. Кажете ми, вие с господин. Не, бе, това е лира за... Кожа, Местан... След 8 кг по закон трябва да има повод кучето. Така ли? То е 6. Кантар имаш ли? Кантар имаш ли?
Цка, видяхте ли се на 28 юли миналата година? Човека е ходил там да й каже какво станало, какво станало, тук е две патрулки, полиция... Вие с нея разговаряли ли сте? Не. До днес? Никога. Тая жена не я познавам, никога не съм я виждал. Не, над 15 кг е наморника, така ли? Той каза, пазете се другото куче, защото ще стане същото. Ако кучето беше на повод, този човек нямаше да каже тези думи. Кучето пазете повод, си кучето. Не е верно. Вие лъжете. Защо когато е на повод кучето? Собственикът на кучето убиец... Безучастно ли наблюдаваше случилото се? Абсолютно безучастно. И ако... Даже е насъскал. Насъскал е алабая да изяде гадното пъдълче. Беше... Сега, ако беше на повод, той нямаше да каже хванете се другото куче да не стане същото. Защо ще го казва? Ако беше на повод. И те двамата лъжат в момента. Вярно ли, че имало други инциденти с вашето куче? В същия ден, потвърдение на госпожа... Ма кажи, това не е моето куче, бе. Местанска има обаждане на спешния номер 112 за друг инцидент със същото куче. Да отбрани кучето, кучето още на место чело да бъде мъртво. Той е отбранил кучето и кучето беше на... Кой той? Кой той? Не дейте лъжете. Към кого посочихте? Госпожа, към кого посочихте? Не съм посочила към... Напротив, посочих... Копале тия колко са бат. На Свети Иван Сотир, дали не му писна се разправя с кучета? Идея реал. Но велик епизод, величествен епизод. Не, аз си ръкомахам така, обаче тя лъже. Кучето беше на повод. Кучето беше на повод, нените не бяха на повод. Нените си пише... Кой е разхождал кучето убиец? Кой? Хюсеин. Хюсеин тук ли е сега? Не. Как ще попаднете в съда и ще се умотате в лъжите си. Как ще попаднете в съда? Кажете ми, имате ли визуална прилика с брат ви? Не. Брат ви, абсурд. Не с моя брат. С брат ви. Аз брат нямам. С брат ви, това е учтивата форма за вашия брат. Да, и какво сега не е имал? Приличате ли си визуално? Не. Как не? Не. Бабата лъже на 100% човек. Те и двамата са толкова умотани. Не? Аз бих им пуснал кучето. Тия го обърнаха на турска сапунка. Според теб какво гледаме, Вики? Той как изглежда? Как изглежда? Мъжки. Мъжки? Това какво значи? Че не е женски? Човек като човек изглежда. Е ясно, че след като е брат... Не изглежда като жена. Не е женски. Поне така се надявам. Но нисък ли е, висок ли е, слаб ли е, пълен ли е? Как изглежда? Прилича ли на вас? Възможно ли да се е объркала? Свидетелство. Как ще отговаряш за лъжа свидетелство? Просто ти е бедна фантазма. Мале, та наистина, та женица изключително много ме напряга. Ти си този, който лъжеш и никога нямаше да ми кажеш дръжте си другото куче, защото ще стане същото. Защо не си дръпна повода? Защо не си дръпна повода и кучето да бъде до теб? Защо? Повода, като е видал твоите кучета на асфалта, кучето се дърпа и го човека го изпуска. Така, вие там ли сте били? Човека ми разказва същото. Да. Но вие как говорите човека, сякаш този човек е някой непознат? Еми, наречете го по име Хюсеин, брат ми. Това не е ли най-логичното, най-нормалното? О, този е месар. Този е месар. Не е ял родопски калмар скоро за това е кисела. Това магазин легален ли искам да знам? Има ли документи това магазин? Има собственици, ние сме работници. Добре, ще видиме. Какво подозирате, госпожо Местанска? Че е нелегален магазина. Нелегален магазин? Вярно изглежда леко криминално. Дори няма и табела, че има магазин. Няма табела. Има документ. Какво се случи с кучето убиец? Имате ферма за алабай. Ферма ли имате? Нямам ферма. А какво имате? Що отглеждате тогава, алабай? Имам си две. Защо отглеждате? Какво и пречи на тази жена сега пък нейната мамица и кучетата? Ей, иначе. Алабай. А какво е? Минея това. Няма значение. Това е кучето, което евентуално е убило моето, ако не лъжете. Това е турски кангал, не е така, алабай. Добре. Това са кангали. Турски, няма значение. И австралийски, да е. Ела ти тук, защо се криете? Защо се криете? Ела тук, бе! Ела тук, бе! Ела тук, бе! Мръсно, б***! Защо заключа? Да стоиш там!
Успокойте се, господин. Мале, мале, тази между другото трябва за нарушаване на обществения ред по хулигански подбуди да бъде осъдена. На секундата, погледни я какво прави. На всичкото отгоре задържа човек без неговото съгласие, което също е престъпление по наказателния кодекс. Значи тази женица, в момента прави такива работи, дето трябва да легне завинаги в затвора за тях. Ма завинаги, разбирате ли? Като пандата, до живот. До живот в затвора. За такова нарушаване на обществения ред по хулигански подбуди. Тази женица, как толкова сърдита, Значи, ако не е ветеринарката, е некой друг. Е, баси мамата. Боже ми, Станска. Мръсно! Уби ми кучето! Уби моя живот! Ма чакай бе, нали? Неговото куче е убило твоето куче. Значи не е убил той кучето. Какъв ти е проблема? Викни на кучето Жоро Игнатов. Би го! И нямаше никакъв повод! И лъжа е! И лъже! А така, подсиври си, Нема страшно, подсиври си, ще ти мине. И лъже! Сега ще го съди за лъжа свидетелство! Съди го, съди го. Уби ме, разкъса ми живота! Уби ме, уби ме! Добре бе, защо хората са толкова драматични за животни? Смисъл, аз ли съм крив? Хора, наистина не мога да го разбера това. Аз ли съм крив? Защо? Защо хората се натегат толкова много за животни? Убивай това говедо! Успокойте се, моля ви. Некой да даде Оскар на дамата. Страшна актриса, Тъжно ми е за кучето, ама и тая луда. Чак, тая тотално изплескава легена. Ако ти е дете, нормално, ама не мога да го разбера за дори няма как да ги сравняваш. Та, тотално брейкдауна. Няма ли да видим Алекс Олимса? Прости го! Лъже! Лъже, че не е той! Той! Да пукнеш, както причини на мен мъка! Да пукнеш! Death Metal Remix, няма нужда. Госпожо Местанска, тук е мястото, на което се... О, тя сложи перуката и взе цветята. Е случило трагедията. Та, не се изимала хаповата. Анонимен. Защо носи перука? Тя е психоложката. KekW, имам приятелки, дето за TikTok, кучета реват, сядат в часовете и циврат на им мина с часове. Какво? Как се тълкува? За първ път ти толкова силно мога да кажа, колко съм ти обичала, Дона. Дона, обичам ти. Ма просто по-силно куче си замислиш. Дона, обичам ти, мама. Ако си сега там, не обичаш много тука да лежи. Какво да фък се случва? Здравейте! Прождавайте, местни ли сте тук? Мога ли да ви покажа снимка на един човек и да ми кажете дали го познавате? Този човек, вижте. И сега всички са. Това ме е Ахмед! Ага. Тук е мъста, да. Как се казва? Хюсин. Гледай как го изпортиха. Хюсин. Да, бе? Хюсин Ходжа. Вие също сте местен, нали? Познавате го. Хюсин Ходжа. Да. А кога го познавате, този човек? Благодаря ви. Да, бе. Той е? Знаех си, че в селската кръчма ще намерим отговора на въпроса, който ни вълнува. Знаех си, че в селската кръчма... Да си вземе тигър и няма да има ни... аз мисля, че тя ще има проблеми, ако тя има тигър. Айде, лека мека и без аварии на чат. Чао, чао! Е, топките,